Давай, не се отказвай. Взимате я, взехте я! Добре, добре, Мати. Гледаш топката. За топка играеш. Взимаш я, взимаш я! Браво! Супер, супер! Супер! Матьо, Матьо, топката, Матьо! Добре. Опа! Ао. Не те видях трета. Мати, фани си човека. Кого пазиш? Кого пазиш? Дай! Хайде, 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 взимайте я! Браво е! Браво, Силвен! Помагай по... Георги, взимаш я! Добре! Тръгвай, Санди! Браво, бе, Санди! Ооо! Фаул няма ли? Ние губиш, добре! Супер, добре! Мати, пази някой! Фани 13-ката! Взимаш, взимаш, взимаш! Мачо, пред него е човек! Тъс топка не трябва да я пипа! Изпълняй! Взимаш я, добре, добре, Мати! Дай му точен пас, де! Ай сега! Гол! На 10 метра от детето, не тръг! Браво е, Сандър! След това я взимаш, подая по-бързо! Любо, дай ми Криси ми променяш като кола! Павай го, павай! Айде бе, Йорги, аз не го хваля! Дай! Взимаш я! Взимаш я! Супер! Ай сега! Пас! Пас! Пас, бе, Матей! Пас, бе! Той беше гол, втори гол беше той. Браво, Санде! Малче, браво! Браво! Взимате я, взехте я, взехте я! Давай! Дигни главата! Дигни главата са! Дай! Браво! Браво, Ника! Браво!